Браво, Бастър, браво, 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 браво. Дай апорта, моето момче, дай го. Браво. Само два бяха, бе, курчо. Къде отгоре, бе? Тия бяха далече, бе. Еми аз го видях. Аз викам, вие чувате. Браво, Бастър, браво. Аз гърмях само по женската, мъжкия фръкна по-напреди. А? Ема там, тия бяха тук, мъжкия беше тук. А пък женската беше тук, от тук фръкна. Браво, Бастър, браво, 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 браво. Вие какво става гъска, е? Сега гърмяха. Ма тя знаеш колко гъска излезе. Гледай долу какво става, гледай. Там среща, гледай, хората какво става, на залива, от Брунавието. Да, бе, там ти казвам. Браво, Бастър, браво. Те бяха два само, бе. Мъжкара беше тук отпреди. Женската беше някъде тук по-към брега. И аз ще загърмя по мъжкара. Ама не можа да ударя с първия път, с втория ударих. Там ги залюскаха гъските. Браво, моето момче. Браво. Че трябваше да убивам. Тръгна да плува. Браво, Бастър. Браво.